Продължаваме. Няколко мисли относно новорождението, които пропуснах да ви кажа вчера и разбира се, те са в някаква степен отговор на въпроси, които се породиха. На първо място това, което исках да ви демонстрирам е, че е имало нещо, което Никодим е трябвало да знае, но не е знаел или е забравил или не е бил научен. Нека ви кажа един изумителен момент относно това как някои евреи могат да знаят нещо, което всички евреи трябва да знаят. Аз от доста време работя така лично с един мъж, който води църква в Германия и много говорим за тайните на света, свети и храма, храмовата символика. Много от нещата, които съм ви казал, съм го казал и на него в частни разговори. И много говорихме, например, за колесницата Меркава, което е върховната истина в Стария Завет, която се появява първо като физическо изображение на два херовима, които са направени в Светая Светих от Соломон и то по архитектурен план, зададен по откровение на Давид. И това е описано в Библията, просто прочетете края на първа книга на Летописи и след това началото й, когато се говори за начина, по който Соломон устроил храма. И той ми се обади преди няколко седмици и ми каза, виж, преживях нещо много интересно. Бях на екскурзия в Ерусалим. И там си бяхме наели евреин, който ни развеждаше наляво надясно и ние му платихме много висока цена, защото беше един от най-компетентните равини екскурзоводи, който е част от някаква си талмудическа школа, много известна, и ние каза, заложихме на човек, който много добре разбира неща. И казва, в момента, в който отидохме до стената на плача и почнахме да говорим, това е автентична част от храма, храма ли е, имало ли археологически разкопки за Соломоновия храм или това е измислен храм, нали, въображаем просто на хората в национална криза, им се е искало да има такъв храм и са го написали. И каза, почнахме да говорим от едно, от друго, трето и почнахме за символика на храма да говорим. И казва, аз го питам, а ти какво ще кажеш за тези два херовима, в които Соломон прави златните херовими в Света и Свети, които се наричали колесници и това е било престола на Бога. И той казва, ах, какви херовими? Какви херовими? Пиши Библията. И ви казва, веднага отвори Библията. Той е евангелист човек. Веднага се отваря Библията. Казва, ето. И той вика, аз това трябва да го проверя. И на другия ден, казва, идва с неговата Библия, с Танака, отварям и казва, тук няма нищо такова. Аз не съм и чувал да има други херовими, освен тия двата херовима на капака на милостивич. Не е нужно да ви тълкувам историята. Та, от тук нататък апостол Павел казва, не всички израелтяни са израелтяни. Не всички хора, които са част от Божия народ, са били Божия народ. Христос идва при своите си, но своите му не го приемат. А на тези, които го приемат, той дава правото да се наречат Божи синове. Тоест, това, което е било право на Давид и Давидовите синове, сега става право на всички, които следват Христос. И сега влизам в своето разсъждение относно Божите синове. Вчера ви показах, че всъщност Божий син е ексклузивната титла, която Бог подарява на Давид и на Давидовите синове. Всички царе, които произхождат от Давидовата династия, се наричат Божии синове. Те се раждат в утробата, в Светая Светих, там са помазани от мъдростта, която става тяхна майка и им се дарява, за да царуват те чрез нея. Те са ангела Божий на земята, те са върховния първосвещеник, който е първосвещеник за целия свят. Те са първо човека, те са и първо ангела на земята. Те са премъдри и така, и така, и така. Сега, кой колко ще ползва тая своя мъдрост, кой как ще живее тая синовност, е друг въпрос. Вие също имате идеална картина за вашите деца, но понякога реалната картина за вашите деца се разминава с идеалната. Нали? Въпреки това обаче, те са си ваши деца. И така, от тук нататък всички Давидови синове, които стоят на престола, независимо от своите грехове, те са Божии помазаници. Те са Божии синове. И искам да разберете, че титлата Божий син, тя е титла, която се дава единствено и само на царя. И то е свързано с царството, което получава, царството на Израел, на което трябва да владее, което трябва да бъде царство на мир и на правда, защото царя трябва да царува в Израел от името Божие, все едно Бог царува.
Затова Давид е по сърце на Бога, защото той има сърцето на Бога и защото управлява този народ, както Бог го управлява. Все едно Бог е на земята и го управлява. Затова Бог прави завет с този човек. Затова прави завет с него и с дома му и казва, ще утвърда престола ти до века. Това е безусловен завет. Та, титлата Божий син е царствена титла. Тя се дава на хората от царската династия. Затова евангелистите Матей и Лука са много внимателни да проследят произхода на Исус Христос, особено Матей, който пише на юдеите, проследява родословното дърво, за да покаже, че Христос по кръв е наследник на Давид. И в този смисъл той може да има претенциите, че е първосвещеник и цар, защото произхожда от Давидовия род. И това не е някакъв измислен герой, разбирате ли? Това е човек, който и по кръв е част от наследието на Давид и за него важат те обещания и той изпълнява всичко. Той е дошъл, за да възстанови падналата Давидова скиния. Четете песните, които се пеят в храма, когато, да кажем, Симеон взима в ръцете си Христос. Вижте думите му, вижте за какво се изказва той. След това, вижте какво Елисавета казва на Мария, когато разбира, че и че Мария е бременна. Четете ги тея песни, тея възхваления, молитви внимателно и вижте какво пише там. И в този смисъл, Сина Божий влиза в един контекст на невероятно раздвоение, на невероятен вътрешен конфликт от Израел. И той идва и застава на страната на едни хора, а отрича страната на други хора. И тези, които всъщност отрича, са тези, които имат надмощие в храма, тези, които владеят храма, тези, които установяват определени религиозни и социални порядки. Те са тези, които го растват. Защо? Защото техният прочит на Стария Завет не им позволява да вярват, че човек, особено човек от някакво провинциално градче като Назарет, може да се нарече Божий син. Първо, Бог няма никакви синове. Интересно. Бог няма синове. Второ, как един човек може да прави себе си равен на Бога? Това са причините, поради които Христос е разпът. Разпът го у нея, които имат определен прочит на Стария Завет. Но се оказва, че това е грешният прочит на Стария Завет. И в своето поучение Христос всъщност уточнява как Стария Завет трябва да бъде четен. Нека да ви кажа още нещо, което трябва да знаете като култура на Стария Завет. Когато един равин е следван от учениците си, той казва, ти трябва да вземеш моето бреме върху себе си. Знаете ли в храмовия и в религиозния език да вземеш моето бреме, какво значи? Ти трябва да възприемеш моята интерпретация на този текст. Тоест, ако си съгласен да приемеш моята интерпретация на този текст, можеш да станеш мой ученик. Но ако почнеш да ми спориш и да ми кажеш, ама той казва така, ама он е казал така, съжалявам, иди при тях, вземи тяхното бреме. Това е логиката, разбирате ли? Така че, отново имало е разнообразни четения на Стария Завет. Разбираме, че едно от четенията на Стария Завет, които са били доминиращите във времето на Христос, е това, че Бог няма синове и един човек не може да каже, аз и Бог сме едно, или един човек не може да каже, аз съм Божий син, примерно. Това е богохулство. Христос ни дава друг прочит. Аз ще продължа да обяснявам по този въпрос. Но сега, вчера ви говорих за това, че Христос не може да се въздигне, как се въздигат еврейските царе, защото в момента други хора владеят храма. Това ще се случи, но в нов храм, с различни порядки. Това ще се случи, когато има храм, подобен на храма, който Езекиил описва от 40 до 45-7 глава в своята книга. Идеалният храм, в който съдоковете синове са възстановени, в който има нов начин на жертвоприношение и там Пасхата не е главният празник. А деня на възцаряването на царя и преутвърждаването на царя като син Божий. Така, Христос ще бъде признат като такъв. Но на този етап от време, от Евангелието, от Апокалипсиса на Йоан, ние разбираме, че Христос е издигнат и коронясан. Той е възприет като син Божий в своята богочовечност, само че в момента е поставен в върховния храм, който е горе. Но земята чака времето, в което новия храм ще се създаде. Затова неговото коронясване, така да се каже, неговото въздигане
приживе става извън контекста на храма. И аз ви казах, че това, моето мнение е такова, това е моето бреме, това е моето стоене под смоковницата, е такова, че всъщност Христос бива възнесен, той бива въздигнат мистично, както е въздигнат Йоан в 4 глава, когато му се казва ела тук горе, да ти покажа какво има да стане. И това също значи ела да ти покажа това, което аз видях, защото така започва откровението. Откровението от Исуса Христа, което Бог му даде на Исуса Христа, за да покаже, да прати ангела си, да покаже на Йоан, който да разкаже на слугите. Какво Бог му показа? На кой? Не на Йоан, на Исус. Тоест, Йоан е вторият човек, който минава по вече отъпка на пътека. Той е въздигнат, както е въздигнат сина, вижда отворени небеса, влиза в отворените небеса, застава пред колесницата, пред трона. И оттам нататък вижда какво става. Та, това въздигане се е случило извън храма, при кръщението на река Йордан. В този смисъл, това, което искам да ви покажа е, че вчера ви говорих за това, че въздигането на царя става тогава, когато той влиза в света и светих. Той е в утробата, той е в небето, той е в царството на духа, той е в ръцете на Бога, там той се новоражда и бива помазан. Да, обаче той не може да го направи в света и светих в Ерусалим. Защо? Защото света и светих в Ерусалим е в ръцете на юдеите. Така. Ето защо реката става неговата завеса. Той се кръщава, Ерусалим е тука, кръщава се и не се връща обратно, а продължава напред към пустинята. Защото пустинята е на изток от Ерусалим и на изток от река Йордан. Което означава, че минавайки през водата, той не просто минава, за да му се простят греховете, защото той няма такива, а за да мине през завесата. Разбирате ли? Водата става неговата завеса. В момента, в който излиза от водата, казва синоптичната Евангелие, Евангелието по Марк, той видя небесата отворени над себе си. И както вчера ви казах, Ориген казва, че той вижда всичко, което Езекиил вижда при река Ховар. Казва, видях Божие видение, кое е първото видение на Езекиил? Престола, колесница. Той вижда небесното. И от тук нататък в пустинята, в 40-дневен период, подобно на Моисей, който 40 дни говори с Бог лице в лице, а според мистичната традиция на юдеите той е бил в небето и е видял небесното, след това е слязал и го е изобразил физически. Той е видял небесния храм, той, който я не видял своето изстъпление. Самият Син Божий е видял виденията, които после съставляват виденията на Йоан, наречени Апокалипсиса. Йоан вижда това, което Исус е видял. И миналата година ви говорих за това, че виденията на Исуса от Апокалипсиса, за това, че Той е Сина Божий, за това, че Той ще трябва да се възкачи и да бъде прославен пред престола, обаче Той се вижда като заклано агне. Той вижда как всички ангели и хора му се покланят. Ангелите почват да му слугуват вече, защото те са го приели като цар. Само въпрос на време е да се върне отново и то заклан. От тук нататък той започва да чупи печати. Почват едни наказания. Наказания за кой? За цялата земя ли? Не. За тези, които го отрекоха. Защото първо те убиват него, те го водят на съд. Той е невинния, който се възкачва, който бива прославен. И оттам нататък той започва да съди тях. Затова книгата на Откровение всъщност е свързана с съда на онези, които осъдиха него. И това ще го видите изключително добре разработено в идеята за процедурата, по която Христос е осъден тук в Евангелието на Йоан, най-дълго обяснена. Най-дълго и подробно обяснена. Как юдеите се отричат от него, казват, ние нямаме друг цар освен кесара и така нататък. Юдеите се опитват да, т.е. римляните се опитват да го измъкнат, казват, това ли е юдейския цар, вие ми го натресахте тук, аз не разбирам от вашия закон, вие си го съдете, те казват, не, ти го съди, ние не можем да го осъдим на смърт, те си навили на пръста. И Пилат е принуден да го осъди на смърт, той не иска, но трябва, защото такава е политическата ситуация и така нататък. И откровението на Йоан всъщност е обръщането на ситуацията, в която Сина Божия е прославен, той става вече съдия на съдниците си и започва съдът. Чупят се печати, тръбят тръби, изливат се чаши на гнева. И така нататък, и така нататък, и така нататък. И в този смисъл Исус е виждал своето духовно раждане.
Исус е видял своето физическо раждане в видение, 12 глава. Исус е видял седмоглавия змей, той му е показал царствата, къде? В пустинята. Той е видял духовната битка, видял, че Михаил е победил, защото вече има сериозно основание за тази победа. Царът се е родил, от тук битката започва. Сатана бива свален. Исус казва, аз видях Сатана да пада като светкавица. И веднага след това казва на учениците си, това е Евангелието по Лука. Ето давам ви всяка власт над врага, защо ви давам и кога ви я давам? След като той е детрониран, след като той вече няма достъп до небето и от тук нататъка корена му отрязан. От тук нататъка аз имам сериозно основание да считам, че той е победен. От там нататък той говори за жетвата. Това е едно от големите видения за ангела, който идва с сърпа, на който му се казва жени, хвърли сърпа си. Ангела, който върви от изток до запад по небето и казва, ето сега настъпи царството Божие, прокламира царството на всички народи. И така нататък, и така нататък, и така нататък. Христос в своите видения вижда блудницата, Ерусалим, която избива пророците, която се е опила с виното от своя разврат, което в същото време е кръвта на пророците и казва, заставяйки пред Ерусалим, казва, колко пъти съм искал да те събера, обаче в Евангелието на Лука казва следното, истина ви казвам, от това поколение ще се изиска кръвта на всички пророци, от Авеловата до кръвта на Захария, пророк Захария е Вахариевия син, който ви убихте между светилището и алтара. От това поколение, защото Исус знае, че това поколение, този храм ще бъде унищожен. В същото време Христос вижда невястата, светия град, в който ще обитават праведните ангели и праведните хора. Той е дошъл да умре за тях, за да ги представи невяста, чиста, свята и угодна пред себе си. За тях той отива на кръст, за тях той страда. Така че всичките видения, които Христос мистично вижда, вероятно в 40-дневния период на скитане, след като е преминал завесата, от другата страна, влязал е в небе, са всъщност виденията, които обославят цялото земно служение на Христос и всички негови проповеди. Той първо е видял и чул, а след това свидетелство. И затова в Евангелието на Йоан той казва, каквото сме видели и чули, това свидетелство. С други думи, Христос не говори за нищо, което Отец не му е показал. Показал. Тоест, Христос се нарежда в гилдията на пророците, които виждат и чуват. Само че нека да ви кажа, това са пророците от храма, преди той да бъде реформиран. Преди да дойде реформацията на второзаконниците, в които се налага следния принцип. Когато бяхте на Синайската планина, вие не видяхте образ, четете 4 до 6 глава на второзаконие, ще видите колко пъти се казва. Вие не видяхте образ, но чухте само глас. Да, назвай. Вероятно успех. Ами някой трябва да се сеща, че като не вдигам го първия път. Та всъщност, Христос казва на Никодим, не се ли роди някой от вода и дух, не може да види Божието царство. И сега, трябва да разберете следното. В разговора с Никодим, ако се върнем пак на него, в третия стих Христос казва, не може да види. Интересно, чисто нов фломастър, който въобще не може да се види. Христос казва, не може да види Божието царство. А във второто си обръщение към него казва, не може да влезе в Божието царство. Това е 5 стих. Така, види и влезе. Това са две неща, които пророците мистици, като казвам мистици, имам преди следното. Това са нещо, което пророците мистици са преживявали. Едно е небето да ти изпрати определено послание,
да ти каже нещо. Защото някои от пророците казват, Словото Божие дойде към мен. Но други пророци ни осведомяват, че всъщност те са били взимани. Те са били взимани. И на тях им са им показвани неща горе. Те са ги видяли отгоре надолу. И всъщност презумпцията е такава, че макар и първосвещениците, които са влизали в Света и Светих, да не са били осиновявани като царете, на тях им е позволявано да видят, защото им е позволявано да влезат. И всъщност има извън библейски текстове, сега няма да ви препращам към тях, те са много сложни, но те не са боговдъхновени, ние не ги приемаме за канон, но те разкриват културата. И миналата година може би ви го споменах, но идеята е такава, че в момента в който първосвещеника, който би трябвало по логика да е и пророк, влезе в Светая Светих, Светая Светих на Христос се превръща пустинята. Но нека да ви кажа, Моисеевата Светая Светих също беше пустинята. Така че няма проблем да Светая Светих да е там, където Бог я постави. Нали? Там, където небето идва, човека влиза и вижда. Та всъщност пустинята е Светая Светих за Христос. Защото настоящия храм е блудница, той няма как да има общение с нея. Нали? Той може само да влезе и да я поразчисти, да започне голямото почистване. Но не може да се преобрази в нея, не може да възлезе в небесни места в нея, защото той не е прият, той е отречен. Това му се случва в пустинята, той е въздигнат. Само онзи, който е бил на небето, е онзи, който е възлязал в небето. Това беше поредната фраза, която обърка Никодим. Но мисълта ми е такава, тук се говори за виждане и влизане в Божието царство. Нека да ви кажа, в тази фраза Божието царство всъщност е Света и Светих. Тя е небе. Тоест, Христос не казва Никодим на Никодим, виж какво. Ти трябва да се новородиш, за да може в момента, в който умреш, душата ти да влезе в Царството Божие, което е небето. Това въобще няма как да си го измислиме в текста. Това, което Христос иска да каже, е следното. Виж какво, аз съм минал през завесата на водата. И след като съм минал през тази завеса, аз съм се възнесъл. Аз съм влязъл, аз съм видял и съм чул, и това, което съм видял и чул, това ти говоря. Отец ме е пратил. Разбирате ли? Защото веднъж онзи, който е влязъл и види небето, той чува и вижда неща, които трябва да съобщи на другите. И след като излезе от Светая Светих, той е пратеник Божий за тях. И той трябва да им разкаже небесните видения. Но вие не ги чувате тия неща. Ето отново ще ви подчертая дебело свидетелството на Йоан. 31 стих от 3 глава. Оня, който иде отгоре, значи той се е качил горе, видял е, чул е, отец му е показал всичките видения на Апокалипсиса и сега се връща за да свидетелства. Онзи, който отгоре, от всички е по-горе, който от земята земен, си рече аз съм от земята, аз съм земен, той обаче е отгоре и земно говори. Който е земен, земно говори. Който иде от небето, от всички е по-горе. Каквото е видял и чул, за него свидетелства, но никой не приема свидетелства. Раждането отгоре за нас християните става извън храма. Защото храма е блудница, която отдавна е изгорена с огън. 70-та година. Това е края. Оттам нататъка няма такова нещо. Но, въпреки че няма храма, поради делото на Христос, вън от храма се случва най-великото нещо, което някога се е случило в храма. Възнасянето на човеци в небето, осиновяването им като Божи синове, помазването им със Светия Дух и тяхното връщане на земята. Това става мистично, както е ставало за Христос в пустинята, където Той и Отец са били заедно и където ангелите са му прислугвали и където Той е бил възнесен в изтъпление, където е видял славата на небето
и от която пустиня, след като излязъл, е започнал да проповядва. Забележете, че първо Исус е влязъл, видял и чул и тогава е почнал да проповядва. Такава е логиката. Нали? Така, сега това е нещо, което той осигурява на своите ученици, но нези, които са го последвали. И затова малко по-късно, в няколко глави, той ще ни говори за онзи дух, който ще свърши тая работа. Духът, който според Йоан слиза като гълъб на плещите му. При нас гълъба ще слезе като утешител, като наставник в истината, като майка, която ще ни роди, защото духът е майката на Божите синове. Защото който се роди от дух, дух е. От тук нататък той става духовен човек, който влиза и вижда. Нека да ви кажа, не знам кога ще стигна до този текст, но Йоан 10 глава. Исус казва, аз съм добрия пастир. Разбирайте го така, аз съм истинския първосвещеник. Вие сте моето стадо, Сирич, вие сте свещеници. И след това казва, моите чуват моя глас. Т.е. те, които истински обичат Бога, разбират, че аз съм първосвещеник и аз трябва да ги водя в истината. И знаете ли, казва нещо, което в езика на храма звучи много по-различно, отколкото ако го извадите извън контекста на храма. Той казва, ще влизат и ще излизат и паша ще намират. Какво значи това? Че от тук нататъка те ще са те ангели, които се качват по стълбата на Яков, която е с отворен ход нагоре към нас. И където всъщност ние сме поставени не долу, а горе. И спящия Яков вече ще е будния Яков отгоре и той ще вижда и ще чува Божиите истини. И той вече ще участва в небесния живот. Затова на Петър Христос казва, давам ти ключовете на това, което е отгоре. Ти можеш да влизаш там, знаеш как да влизаш. И му казва така, каквото вържеш на земята, ще бъде вързано в небесата. Вижте, не казва, каквото вържеш на небесата. Каза, каквото вържеш на земята, ще бъде вързано на небесата. Защото от тук нататък в Христос не само небето определя живота на земята, но и земята има отношение към небето. Тоест ние вече не сме безгласна дума. Ние сме силни като Божиите ангели. Ние имаме знанието на ангелите. И затова по-късно в своето първо послание на Йоан ще каже, вие нямате нужда от учител. Защо? Защото помазанието, майка ви е с вас, да ви го кажа иначе. Утешителят, духа на истината, адвоката, параклит, той е с вас. И ще ви учи във всяка истина. Защо? Защото вие сте отвиждащите и учуващите, които влизат и излизат и паша намират. С други думи, влизат света и светих в небето и излизат, когато си пожелаят. И някой ще каже как става това. Ми в молитва, мистично. Мистично, когато се затвориш в тайната си стачка, за която говори Христос. И когато ти и твоя Бог, който вижда в тайно, влезете и където започнеш да го преживяваш. И затова писателя на Евреи 12 глава казва, защото на нас ни се даде достъп до небесния град. Той няма преди това, бъдете спокойни, като умрете ще отидете там. Не, той казва сега. И забележете, в същото послание той казва, заставайте с дразновение пред престола на благодата. Чакайте, как да заставам? Аз съм тук, той е там. Аз ще застана като умра, умирам, литвам и заставам. Няма такова нещо. Приближавайте се с дразновение към престола на благодата. Даден ви е достъп до небесния град, до небесния Иерусалим, до престола на Бога, при събранието на тържествуващите ангели, там където имената на усъвършенствените празници, праведници, са записани на висата. Така че ранната църква е знаела за тия работа. И ранната църква е знаела, че реката е завеса. Защото завесата е материалното. И като преминеш през реката от там нататък, очите ти се отварят. И почваш да виждаш. Небето става реално за теб. Биваш новороден, биваш изпълнен с духа. Започваш да виждаш и да чуваш. И няма нужда кой да те учи, в смисъл, няма нужда кой да те учи какво да правиш, защото синовете на Бога знаят сърцето на Бога. И не е нужно да им се кажеш, виж какво тук пише така, тук пише така. Бог става закон за тях.
И затова молитвата на Христос е: Отче, моля те, направи така, че те да намерят време между работата и ходене на църква, от време на време поне да прочитат някое слово, без което няма да могат. Няма такова нещо, няма такава молитва. Има молитва, в която се казва: Отче, нека аз и те да бъдат едно, както ти и аз сме едно. Съедини ги с мене, както аз съм съединен с тебе, и нека те заедно да са един с друг. Всъщност Христос се моли за единство. Защото ако аз съм съединен с Христос, Христос е моя закон. Аз нямам нужда хората ми казват това е грях. Ми аз като се съедина с Него, то е повече от ясно. Повече от ясно, че съм с мръсни дрехи. Аз се виждам реално. Няма нужда някой да ми разказва къв съм. Аз те виждам реално. Няма нужда да се опитваш да хитруваш. Защото аз съм помазан, ти не мога да ме излъжеш. В първи век е имало супер много вълци в овчи кожа. Пак това са лъже учители, лъже пророци, лъже свещеници, водачи. Но човекът, който е влизал и който е видял, не може да бъде извърнен. Така че ние се раждаме извън храма, но нека да ви кажа защо. Бог винаги и всякога искал да има само един единствен храм. Но историята не му е позволила това да се случи. Защото Бог може да направи само това, което ние сме способни да създадем заедно с Него. Имаме Соломонов храм. Който е горе-долу в средата на 10 век, да кажем 950 година, примерно. Който е унищожен през 587 година. Преди Христос. След това имаме втори храм. Построен от завърналите се пленници Ездра и Неемия, ни казват 515 година до, това е преди Христа, до 70-та след Христа. Това е втория храм. Христос обаче идва и казва: момчета и момичета, този храм не ми харесва. Почвам да го очиствам. Обаче ако вие, които сте тука, не продължите това, И не ме поставите мене като център в този храм, някой друг ще свърши много грозна работа. Ще дойде и ще ви изгори. И знаете ли кой ще е той? Това ще е любовникът. Рим. Защото в книгата на Езекиил, онези, които унищожават първия храм, който е предупреден, че трябва да се покаи да се върне малко към истинската вяра, Вавилон, с който те са се заигравали, идва и ги изгаря. Езекиил казва: аз ще те дам на любовниците ти. На тези, които идват и лягат на леглото ти, между другото тук иронично Светая Светих е наречена легло, което ти лягаш с любовниците си, те ще дойдат и ще ти изгорят. Същото е разказано в 17 глава от Откровението. Аз ще дам плътта ти на любовниците. Те ще дойдат и ще изгорят със огън. Тея народи, с които се заиграваш, те ще дойдат и ще изгорят със огън. И всъщност тези, които дават значителна сума за реконструкция на храма по времето на Ирод Велики, са хората, които идват и унищожават храма през 70-та година. Но въпросът е такъв. Остава един Езекиилов храм. Който е неосъществен. Който е идеалният храм. Бог му го показва във видения. Въпрос е, ще има ли такова нещо? Разбира се, че ще има. Но това ще се случи тогава, когато дойде царя първосвещеник, когато се завърне Мелхиседек. Тоест, праведният цар, ние знаем името. Ние знаем името. Исус от Назарет, Сина Божий. Когато се върне Той ще съгради храма си. Затова всички опити в момента блудницата да бъде възстановена ще се обречат на провал. Задължително. Задължително. Колкото и да искате евреите да си построят храма, това няма да го бъде. Това ще предизвика Трета световна война, но няма да предизвика страшна храма. Разбирате? Но когато Сина Божий дойде, той като цар и първосвещеник на целия свят ще построи храма си такъв, какъвто го е показал на Езекиил в тези дни. Съвършения храм. Храма на царство.
И всъщност на Йоан му се дава да разбере, че този храм ще бъде неръкотворен. Това е самия храм, който ще слезе от небето. 21 глава на Откровението. Той просто ще предизвика слизането на съвършения храм, който е бил нагледяван от земния храм. Така че, в този период, в който в момента няма храм, моето твърдение е следното. Чрез постигнатото от Христос на нас е поверено да осъществиме историческото пренасяне на паметта на духовните реалности и истини през историята до втория храм, за да не се разкъса, за да има винаги храм на земята. Но на този етап от време храма на земята е църквата Христова. И затова Павел не само не отрича истината, че ще има и че трябва да има храм на земята, а напротив, казва, ние сме царското свещенство. Чрез нас идеята за храма се пренася напред във времето, докато дойде истинския храм. И казва, затова в своето послание казва, затова като живи камъни се съграждайте в духовен дом, за да принасяте жертви на Бога. Продължава ли жертвоприношението? Продължава ли съграждането на храма? Има ли Светая Светих? Има ли влизане и излизане? Има ли виждане и чуване? Има ли разбиране за това кой е великият първосвещеник на Божия дом? Има ли разбиране за това кой е царя помазаника и Божия син? И на кой цар ние сме царско свещенство? Има. И това нещо пътува през историята с спомена на църквата. И това, което църквата прави, тя е град поставен на високо, Ерусалим. Тя е светлина на света, Светая Светих, от която строи живота на Бога, от хълма Сион. Ние го пренасяме това нещо във времето. Ние като живи жертви, угодни на Бога, предоставяме телата си като свое духовно служение. Ние с плода на устните, които хвалят Неговото име, принасяме първи плодове. Ние сме те, които му се обричаме, които го следваме, които носиме името на челата си. Между другото, само да ви кажа, в ранната църква на река Йордан, на реката, на която са кръщавани хората, първите християни, те са били помазвани с миро и кръста, който им е правен на челата е бил такъв. Това е името на Яхве. Това е буквата, която отразява името на Яхве. В по-късен етап от време тая традиция е забравена и вече кръста се изправя. И става такъв кръст. Отново този кръст напомня за древния кръст от древната азбука на евреите, с която е изобразявано името на Яхве. Така че ние като първосвещеници, минавайки през реката, на нас ни се дава диадема. Това е духовния печат, с който сме запечатани. Това е, приятели. Така се случва. Това е нашата мисия. И независимо, че ние не я освояваме, не я възприемаме, тя се случва и Христос разчита на нас. За цялото това нещо. Затова ние не сме против храма, защото сме храм. Не можем да бъдем против храм. Ние обаче можем да бъдем против един вид храм, който се превръща в блудница, която е жалка карикатура на чистата невяста, каквато храма трябва да бъде. И затова ние държим на святост, на чистота, на жертви принасени в правда, на чист хляб. И нека ви кажа, но ние те първо ще разберем, че Христос установява по нов начин всички ритуали в храма. Едно от които е Господната вечеря. Това се превръща в най-великия празник в новия храм, наречен църква. Когато ядеме плътта му и пиеме кръвта му и така ние за пореден път извършваме умилостивение за себе си и за целия свят. Почивка ли трябва да